Здравейте, дами и господа! Аз съм Never Give Up и днес ще играем втория епизод на Score Hero. Хайде да започнем! В последния епизод стигнахме до трето ниво с тримера. Да започваме. Айде бе! Значи, дами и господа, може да се чуят някакви звукове, но ще ме извините и да има хейтърски коментари. Много бързо минаване. Много бързо, дами и господа. What? Значи, дами и господа, ще казваме Never Give Up. Това ще е Never Give Up. На. Ще напишкам. Never Give Up. Never Give Up. Ето, дами и господа, ние сме Never Give Up. Така. Ние вече започваме с деца и те са много важни, защото ако загубим, трябва да чакаме много време и се налага да скипвам по дяволите дами и господа. Значи, ако даваме на този, после на този, после на там и... Гол, дами и господа! Ние победихме! Хайде, другото да започнем. Значи, днеска направих един епизод. Не изглежда се много добре, защото много пъти, дами и господа, много пъти губех. И да, забравих да ви кажа, че ще бъде с едни чертички. Дай там. Значи... Пак подаваме на тост. Дами и господа, трябваше да го направим так. Добре, дами и господа. Понеже малко съм мъж. Добре, вече няма да правим. Така, давай. О, дами и господа, това сме ние, бе. Това е нашия играч. Това е Never Give Up. Най-каки да ми казвам това. О, дами и господа, ще прецакаме. Да, прецакахме се. Дами и господа, носталгия. Няма никога на битната си ден. Хубава работа, дами и господа, хубава. Много хубаво се случва. Много хубаво. Мамо! Здрасти, мамо! Аз съм в футболните игрички. Давай. О, давай. Гол, дами и господа! Направихме го! На ръка един гол ударихме. Сега... О, дами и господа. Може и малко да се объркаме. Така, давай. Дай пас. Точно пас. Дами и господа, не успяхме. Дами и господа, няма да успеем много. Еволочката, дами и господа, евола! Успяхме! Успяхме, дами и господа, успяхме, носталгия. Така, да продължаваме. Значи сега, ето и смятам
И значи тъй. Так. Дай да ми... Няма, този път няма да използвам. Так. Така. Дами и господа, последно използвам и това ми беше. Ай, дами и господа, вече нямам. Вече се спасяваме. Привет. Това беше много много. Значи ние ще ритаме с нашия играч. Ама защо да ми господа той изрита топката? Значи играча е много тъп. Дами и господа. О, дами и господа, това беше много добро. Дами и господа, това е много смотано. Празнах го в главата. Дами и господа, това е смотана игра. Честно ви казвам, смотана игра. Самотане и то добре, дами и господа. Никога няма да битиме това ниво. Дай така. Дами и господа, такъв пропуск. Браво. Здрасти, най-накрая вкарахме гол. Още ли много, дами и господа? Ася. Аз съм пача. Ай, гол! Ударих един тъйка. Кой преди топката е това главия? Така, да не се лигаме. Бусайде, манафака, бусайде. Опа. Извините, дами и господа. Лигавих съм. Малко. Така, може... Ти ли бе, значи, дами и господа, ще ме извините, ама на ново ще почваме. Ще ме извините. Съжалявам, просто съм на телефон и не мога много да съм добър. Това е края на видеото. Ще видим в следващия епизод. Ай, бай от мен.